каня на сцената Борислав Борисов. Много съм готин като човек, като музикант. Мисля, че това хората го оценяват. Това абсурдно нещо никога в живота си не бях чувал. Здравей, Борислав. Здравейте. Как си? Добре. Коя песен избра? Колко ми липсваш на каризма. Заповядай, успех. Благодаря. Ти дойде и преобърна целият ни свят. Не мога да върна времето назад. Колко малко беше нужно, за да разбера, че ще обичам, как никой до сега. Колко ми липваш и начина, по който нещо ме обичаш. Колко ми липсваш сега. Прошу, начина по който нежно ме обичаш, ми липсваш сега. Всичко, от което съм имал нужда. Бейбе, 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 без теб минутите пак броя да те видя. Ми липсваш сега. Колко ми липсваш, липсваш, начина по който нежно ме обичаш. Липсваш ми ти, липсва сега. Продължи като дует. Борислав, ако смеха лекува, ти току-що ни раздаде по една и така ампула, витамин С и лекарства. Борето е на път да възкреси дует Каризма. Но този път във фолклорен вариант.